Засилен трафик на граничния пункт Дунав мост при Русе. Причината. Стотици туристи се прибират в Румъния след почивните дни около Голяма Богородица. Традиционно те избират северното ни Черноморие, за да прекарат почивните дни. Как ще се организира трафикът? Не само на самия граничен пункт, а по пътищата, водещи до там. Наталия Йорданова ще ни разкаже сега повече. Наталия, здравей! Здравейте, добър ден и от мен. Ние се намираме на кръговото кръстовище пред входа на граничния пункт Дунав мост. Обикновено това е най-невралгичното място, където най-често се образуват задръствания, тъй като няколко от пътя се сливат тук, включително вход България и изход България на граничния пункт Дунав мост. Накрак ли е път на полиция, а и не само път на полиция, и как се предвижда да бъде организирано движението, така че днес и русенци да могат все пак да пресичат по-спокойно този участък. Стилян Станев от Пътна полиция е моя събеседник. Добър ден! Добър ден! Приятен ден и на зрителите на Нова телевизия. Както каза Вореща, намираме се на кръстовище кръгово движение пред ГК5 Дунав мост, ход изход на Република България. На мястото се пресичат първокласен път 1 Римско 5 и първокласен път 1 Римско 2 и второкласен път 2 Римско 23. Наистина това е най-невралгичната точка, намираща се в град Русе, тъй като се пресичат пътно-транспортните потоци. Характерно за трафика е, че към момента е натварен трафика към вход на Република България, имайки предвид, че много румънски граждани, голяма част от които са румънски граждани, навлизат на територията на Република България в направление към Гърция и към черноморските курорти, а след обяд, след около 2 часа, трафикът се засилва в обратната посока на изход на Република България, тъй като се завръщат от тези курорти и излизат към Република Румъния. Господин Станев, има тук един особен момент, индустриална зона, две индустриални зони в ляво и вдясно от нас, освен пътя, който води към града и пътищата от самия граничен пункт. Около 17-18 часа обикновено стават задръстванията. Ще има ли засилено полицейско присъствие и някаква организация? С цел избягване на задръстванията и облегчаване на трафика са мобилизирани полицейски екипи на сектор Пътна полиция при Владимир Руса и на първо и второ районно полицейско управление, като трафика се поема още от булевард България, респективно първокласен път 1 Римско 2 и се направлява, като се дава предимство на да не стават колони на изходящия трафик към Република Румъния, а в часовия интервал след 17 часа се пропуска движението на движещите се към града от индустриалната зона и посока път 223 към градовете Мартен и село Сандрово и Силистра. Защото всъщност това най-много безпокои жителите на града и хората, които пътуват в региона, дали ще могат безпрепятствено да преминат. По-малко тирове този път, те няма да се, за разлика от миналата година, когато бяха част от блокираното движение. След изграждане на буферния паркинг, тировите се спират там в невралгичните часове с цел избягване на затрудняване на движението и се дава предимство на лекотварния трафик, на лекия трафик, като трасета от 1 стават до 4 на изход на Република България за преминаване през гранично-пропускателен пункт Дунав мост. Това пък за облегчаване на трафика. Разбираме, Пътна полиция ще организира движението по начин, по който да не се получават огромни задръствания, колони с автомобили, които чието шофьори да не могат да се придвижат до желаната от тях дестинация. А това, което пък гранична полиция обичайно прави при по-засилен трафик, не само на изхода от България към Румъния, но и в обратната посока, е да се осигурява така наречената облегчена проверка на документите. Много често представителите на граничната полиция преминават по чакащите колони автомобили, където проверяват документите на пътуващите. Така по-лесно колоните се изтеглят, но все пак добре е да се обърне внимание на всички, които пътуват в северната част на България. Аз преди малко се прибирах от Разград и колоните румънски автомобили наистина са много. Благодарим ти, Наталия, за тази информация, за това предупреждение. Сега отивам